Вие сте с предаването Гледна точка, уважаеми зрители. А тук в студиото е Георги Драганов, създател и автор в сайта Война и мир. Информационен сайт с много интересни анализи и коментари. Именно по едни такива ваши публикации, но не само ще си говорим днес с вас. В началото на предаването разказах за нашите зрители за едни последни изследвания, данни. Всъщност 155 от 204 страни и територии в света или 76% ще имат ръждаемост под нивата на заместване на населението до 2050 година. Очаква се броят им да нарасне до 198 или цели 97% до 2100 година. Това сочи най-новото проучване за световното население, а в същото време населението на планетата надхвърля 8 милиарда през 2022. Сега, две противоположни твърдения ми се струват на мен. Откъде идва това разминаване и въобще можем ли да говорим за разминаване, господин Драганов? Първо, здравейте, благодаря за поканата. А е много интересна наука, защото тя събира данни за това какво се случва в света, се опитва на базата на това какво се е случило да предскаже какво се случва. Всички тези предсказания колко ще е населението 2050-2100-та имат едно голямо ако. Ако настоящите тенденции останат абсолютно непроменени в продължение на две човешки поколения или три човешки поколения и нищо сериозно не се случи. А ние дори в момента виждаме как се случват много интересни неща. Виждаме изкуствен интерес, който навлиза, отнема работни места, но може и да добавя. Не знаем какво. Влияние ще има близките години. Виждаме напредъка на генетичните изследвания, може би ще видим клониране на хора, може би ще видим удължаване на човешкия живот, може би ще видим излекуване на много болести. Ние не знаем какво точно ще стане близките години. Видяхме и COVID, който отне много живот. Никой не го очакваше. Никой не го очакваше. Точно такова събитие да се последните 4 години бяха белязани от едно неочаквано събитие. Сега, безспорно обаче, ако не се случат тези неща, ние се отправяме. Ние, като казвам, ние имам предвид българите, имам предвид европейците, имам предвид белите хора. Вървим към демографско застаряване и вървим към промяна на населението посока надолу. Причините са много прости. Раждат се по-малко деца, отколкото умират хора. И има един много хубав а, измервател, TFR, Total Fertility Rate, или а, Нещо, което измерва колко деца средностатистически ражда една жена в целия си живот, като за да се запази населението на същото ниво, без пад или без повишение, то трябва да е 2,1. Това е този, този показател през 2015 година в Европа и Турция, като можете да видите как в повечето региони не достигаме 2,1. Да, има някои региони, в които се достига. Например, обърнете внимание на Ирландия. Ирландия и Испания са двете много бедни държави в Западна Европа, но преди 100 години ръждаемостта в Испания била много висока, а в Ирландия са умирали от глад, бедност и се емигрирали, защото не е имало работа. 100 години по-късно нещата са обратни. Ирландия е с най-високата ръждаемост в Европа, а Испания е с най-низката. Защо? Испания е също така най-силно урбанизираната страна, Ирландия е най-слабо урбанизираната страна. В Ирландия масо хората живеят в къщи, в села, малки градчета, а в Испания живеят в апартаменти. И кое е общо? Защо раждат по показатели? Зависи от урбанизацията. Това е нещото, което виждаме повтарящо се абсолютно навсякъде в света. Българите имаме огромни притеснения. Ето, вижте, ние намаляваме, пак до нас е огромна Турция. Турция. Много, много, много милиони. Да, но вижте Турция. Турция е реално има голяма ръждаемост, има ръст на населението в източните си провинции. Там не живеят етнически турци, там живеят етнически кюрди. Ръждаемостта на етническите турци, ние нямаме точни данни, но тя е по-ниска, отколкото на етническите българи в България. Много е вероятно в Турция, ако се запазят тези демографски тенденции близките 50-100 години, кюрдите да станат мнозинство. Защото там продължава да тле един религиозен, идеологически, националистически конфликт между а, турците и ПКК и демографията на страната на кюрдите. Така че, нека да не бъдем прекалено черногледи. Другото, което е хубаво да кажем за България, е, че реално нашата ръждаемост. Никак не е толкова лоша на фона на останалите страни в Европа. Да, ние застаряваме. Да, нямаме проблем. Но нашия проблем не е толкова ръждаемостта или смъртността, колкото миграцията. Защото ние бяхме почти 9 милиона 90-та година и почти 2 милиона български граждани напусиха държата ни в следващите 10 години. Миграцията е нашия проблем, а не нещо друго. А, Турция е само една малка част от картинката за целия свят. Мисля, че така мога да обобщя mm -hmm. това, което казахте до, до този момент, защото ръждемостта, според тези изследвания, ще се случва в бедните страни. Не точно. Не точно. А, ако можем да видим карта на Азия. Азия традиционно е най-многолюдният континент. Даже има моменти, в които само в Китай, говорим до 16, 17, 18 век, живя всеки трети човек на света. Само си представете, всеки трети човек на света е бил китаец, в момента е всеки осми. Да, китайците продължават да са китайците втората най-многолюдна страна. Има Много интересна политика относно ръждаемостта. О, те, те, имаха много... Там много може да се говори за... Забрана за второ дете в семейството. О, о, премахнаха го преди няколко години. Махнаха въведеното но, от, от Дан Сяопин. Това всъщност намали китайците. Това, което казахте от три, но... И да, и не. Осми, всеки осми. безспорно, политиката въведена от Дънсял Сяопин в 71 ва година доведе до, а, как да кажа, забогатяване защото когато ти нямаш дете, мъже и жената и двамата работят, в фабрика, на полето, няма значение, те произвеждат някакви стоки, държавата забогатява. Проблем беше, че тези а, така, години на голям економически растеж ще идват към края си, защото тези хора някога млади сега са в пенсионна възраст. И Китай се изправя пред огромен проблем, откъде да плаща пенсиите на все по-голямо население. Населението на Китай миналата година за първ път намаля не просто намаля, Индия ги изпревари. Но, нека да кажем и друго. Ако гледаме данните, не само китайците в Китай, комунистически Китай намаляват, където имало почти 4 десетилетия политика на едно дете, но и китайците в Тайван намаляват, китайците в Сингапур намаляват, китайците в Индонезия намаляват. На всяка им пада с абсолютно сходни темпове заради урбанизацията. Китайците, които живеят по села, имат нормална ръждаемост. Това може да се види, ако се види... Какво разб... ще рече нормална ръждаемост? Ами по-висока. Защото масово гражданите в Китай живеят в много малки апартаменти. Как да гледаш 3 деца на 40 квадрата? Или на 30 квадрата? Няма как. Дори на някой да му случи, че то е статистическото изключение. И ние виждаме как дори в Азия, тази многолюдна страна, ръждаемостта пада. Имаме една Монголия, която има повече. От минимума. Имаме Индия, но и там пада в повечето провинции. Имаме Северна Корея, която е близо. И Афганистан с неговата експлозивна ръждаемост и още няколко държави. Това Азия. Азия също върви към много успокояване на ръждаемостта. от откъде през десетина години по един милиард нови души идват? Африка. Можем да видим картата. Даже не е цяла Африка, защото в Северна Африка ръждемостта не е чак такава. Но има няколко региона, в които е напълно нормално и очаквано средно жена да има между 5 и 8 деца. И то много рано. Т.е. тук говорим в рамките на 30 години, в което България видя спад на населението от 9 на вече почти 6 милиона. Има държави, които са отруили и учетворили населението си и е напълно възможно да продължат с тази смайваща скорост на ръст. Не, какво се дължи тази ръждаемост в Африка, при положение, че условията на живот там, въобще не можем да говорим за тип урбанизация или за финансово благосъстояние, и все пак, ето виждаме, между 5 и 8 деца на жена. Ами, съвременната медицина. Европейците докараха антибиотици, построиха пътища, построиха болници, излекуваха страшно много болести, които иначе от тези 8 деца седем биха починали. Или 6. Това доведе цивилизацията, урбанизацията. Да, дългосрочно, след, 100, след 150 години, най-вероятно, със сигурност, ако тези хора останат да живеят в градове, новопостроени мегаполиси в Африка, тяхната ръждаема ще спадне. Но в момента тяхното население расте и расте експозивно. Очаква се до 2100 година всеки трети човек да бъде от субсахарска Африка. Ако се запази тази демографска тенденция, разбира се. Това Все... би било огромна промяна на генофонда, който разполагат Безпорно. останалите континенти. Маго и другото, в Африка условията за земеделие са различни от тези в Европа. Практиките за земеделие са други. Отглеждането на животни за храна са други. Тези хора също така трябва да имат работа, образование. За момента ние виждаме много, много малко добри примери от Африка. Мога да спомена, например, някои неща, които случат в Буцвана. В Буцвана има много адекватна економическа политика, ориентирана дългосрочно. И там ръждаемостта е, как да кажа, върви заедно с политики, които гарантират, че тези хора имат какво да правят в рамките на държавата Буцвана. Но тя е един много малкото острови на стабилност. Сигурно има и други примери за демографска политика, която балансира ръждаемост, застаряване, смъртност. Ами, какво да кажа? А... В България, веднага, така, много хора сигурно се сетят за примера на Орбан. Естествено. Орбан, а, как да кажа, направи някои стъпки, които повишиха ръждаемостта, но не тръгва към корена. Последните години имахме една тенденция все повече хора да работят от вкъщи. Заради COVID заради бързия интернет, заради всички тези неща. В момента вървим на обратно. Хората масово биват връщани в офисите. И страшно много семейства, които си купиха къщи някъде около големите градове, където да могат, примерно ако им се роди трето дете, да вдигнат още една стая или да построят още един етаж на къща, да имат повече жилищна площ, да посрещат нуждите на семейството си, изведнъж тези хора се връщат в градовете, в апартаментите, в които не е толкова лесно да увеличиш площа. И ние виждаме как всяка една политика, която не отива към корена на проблема, единия корен на проблема, разбира се, това е масовата урбанизация. Никъде, в нито едно човешко общество, в нито една култура, в нито една религия, градовете не успяват да се поддържат сами. Те винаги разчитат на миграция от селата или от други държави, за да имат ръст винаги е било така и най-вероятно винаги ще е така. Другото нещо. Една много деликатна тема, безспорно. А, това е статистика на ръждаемостта по година в България и статистика на абортите в България. А, ние виждаме как, за съжаление, след легализацията им от Българската комунистическа партия през 50-те години, има години, в които Абортите надвишават броя на живите раждания. Общо става дума за около 6 милиона убити български деца. Като ако ние не бяхме провели тази политика, те и децата, които те биха имали от 50-те години насам, е абсолютно възможно да имахме една 18 милиона на България, която да бъде много по-равностойна да на Румъния, на Гърция на Турция са съвсем друг а, тип демография. Сега, това се е случило, минало е, не можем да го променим. Въпросът е, че ние какво виждаме? В момента виждаме тенденция бортите да спадат. Те в момента са драстично по-малко от живите раждания. Тоест .е. ние вървим в правилната посока. Може би здравното ни образование вече е по-добро и общата самокултура, която добиваме. Или българите живеят по-добре от преди. Защото едно време какво се е случило, защо са така, достигнали до такъв смайваш брой аборти всяка година? За да може жената да бъде изкарана от семейството? За да бъде вкарана във фабриката? В теки за сето? Къде тя ще гледа второ, трето и пето дете? На комунистическата партия трябват работници днес, които да изпълнят петилетката 5 пет за 4. Командната економика, това, което и Китай се опитал да направи, България в по-мека степен, естествено, се опитал да направи да забогатеем сега, а пък след 30-40 години, като ги нямало днешните деца, ще му мислим. Днес ние имаме шанса да преобърнем начинът по който ще живеем ние и нашите деца. Абсолютно е възможно България да спре намаляването на населението. Но това, което според мен държавата ни трябва да направи, е да гледа към корена на проблема. Урбанизацията. Урбанизацията. Трябва да се вземат всички възможни мерки, младите хора, които са в детеродна възраст, да не живеят в големите градове. Или ако живеят в големите градове, да имат големи апартаменти и големи къщи, където да могат да гледат големи семейства. Иначе всичко, по 10 000 лева на месец да даваш на човек, това не е толкова ефективно. Една друга гледна точка, защото вие казахте за урбанизацията. В Financial Times беше публикуван анализ на Стивън Буш, който пише, че според него истинската причина не е несправедливостта на жилищния пазар или разходите за грижи за деца, а работното място. А, той се обосновава с това, че с няколко щастливи изключения майчинството е ужасна сделка, цитирам, от економическа гледна точка за работещите а, жени. Мнението му е на база наблюдения в Обединеното кралство, но той твърди, че така, а, че така във всички развити държави и се спира върху нивата на заплащане за една и съща позиция при мъже и жени. Доколко наистина кариеризмът за жените в днешно време слага бариера пред ръждемостта? Това може би е и някаква препратка към това, което казахте за времето на комунизма, когато жените да не раждат, а да ходят във фабриките. А сега и тогава, ако се е случвало, както вие твърдите, под така желанието на държавата, сега се случва под личния пазарен избор механизми. и пазарен механизъм и личен избор най-вече. Ами, как да кажа, ако един човек се опита да гледа на тези процеси изключително рационално. Кое е по-добре? Една, две, три години да не работя, да си гледа детето и да има голямо семейство, което да е част от неговата мрежа, която го поддържа при болест, при липса на работа, при старини. Или да поработи две години повече, да има 5-10% по-висока заплата, която стигне времето за пенсия да разчита на подеяние от държавата, ако ги има. Защото при настоящата структура на населението, ние с вас пенсии няма да видим. Освен ако от някъде не се появят милиони млади хора, които да работят, за да така, внасят осигуровки в разхода покривния модел на ной, ние пенсии няма да видим. Така че децата са, как да кажа, мисъл за бъдещето, дори егоистична мисъл за бъдещето. Това е като да имаш спестявания за след 30 години да не ги изхарчиш сега. Много може да се каже. Има много и различни, как да кажа, светогледи. Много различни култури решават по различен начин този проблем. Ще дам само два примера от Америка, понеже това изследване се пак става дума за англосаксонския свят. Има две групи. Те са вече би ги нарекал, даже етнорелигиозни, мормоните и амишите в САЩ. Които имат изключително висока раждаемост. Те живеят много старовремски, с много религиозни ограничения. Как точно? И цивилизационни, бих казала аз. И цивилиза... Но тяхното население се увеличава стремоглаво. Те имат по 4-5 деца средно оживяващи, които на по 20 години те почват да имат деца. И ние виждаме как те абсолютно могат да наследят САЩ. Те са от най-бързо развиващата се демография. За разлика от работещите жени в градовете, които просто нямат по 4-5 деца масово. Така че много, всичко зависи до избор. Можем ли това, което имаме като начин на живот, като култура, да го предадем на нашите деца и те да живеят така, или те ще живеят в друг, по-добър, по-лош свят? Това всеки, всеки един от нас е зададе този въпрос, като човек, като родител и като член на обществото. За България, според мен, пътят е към децентрализация, защото имаме страхотни села, имаме страхотни малки градчета. Има, например, един много хубав влог на един англичанин. мисля, че се казваше From Bournemouth to Bulgaria. От Bournemouth до България. И човек си седи и обяснява, ами аз в Англия живеех в едно много малко апартаментче, гъткахме се по цял ден с жена ми, с децата, ужас. Дойдохме в България за 7000 паунда, си купихме къща, половин декар, Гледаме си сега овце, гледаме си кокошки, имаме си прасе. Колко много земя има тук, колко ефтина. Боже мой, тук е рай. О роди им се още едно дете. Трето. И този човек е заменил живота в големия град за живота в българско село. И е страшно щастлив. Той има интернет, той има достъп до всички цивилизационни блага, но живее на село. И това все пак е личен избор. А, обаче няма как да подминем и финансовите причини в разговори съвсем обикновени с мои приятелки. Защо имат. Е... Така. Защо те самите се разказват, имат само по едно дете. Финансовата причина. Финансовият мотив е водещ при много а, от тях. Доколко наистина статистиката сочи, че финансовият мотив пречи да се има по повече деца. Не мога да кажа. Да, много субективно. Какво значи много пари? Какво значи малко? Познавам хора, Договорим за които 100 лева, за на, 100 лева на ден за един човек са много. 100 лева на ден за друг човек са нищо. Не, това е субективно. Не, какво искаме? Ние винаги Обикновено, се стремнаме. искаме най-доброто знащата. За за но, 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 какво, но какво дефинираме като най-доброто? Мени много хубави цикли на Кондратиев, един руски математик, който обяснява тези цикли в населението и обяснява как в единия цикъл, когато е била ниска ръждаемостта, това води до свит пазар на труда и по-високи заплати, търсени предлагане. Което означава, че младите хора, които все пак са се родили тогава, те започват с по-високи заплати. По-рано си купуват жилища и съответно те имат по-добър стандарт от този на родителите си. Имат и много деца. Но когато имаш много деца, следващото поколение има много хора, които се борят за едни и същи работни места. Заплатите падат. Съответно това поколение живее по-зле от родителите си. То, то може да живее по-добре, да има, премно, а, напредък в технологиите и така нататък. Но то се чувства по-зле, защото на 20 години не е могло да си купи къща, на 25. Всичко е субективно, ние сравняваме. Съответно, това поколение има по-малко деца, защото има по-лош начин на живот. И ето виждаме как цикла се завърта и стигаме до началото, където по-малкото деца върват до по-високи заплати, по-добър начин на живот. Оптимизъм лъха от това, което казвате. Благодаря, благодаря за този е, коментар. Георги Драганов, автор и създател на сайта Война и мир. Останете с нас, след малко продължаваме.